Значи Йоанчик ме пита как познавам кога светофара е зелен и кога е червен. Как познавам, Йоанчик? Айде ти го разкажи. Не помня. Ами когато човечето стои на едно място, стои мирно, тогава е червено. А когато човечето се движи, тогава е зелено. И другия начин, по който го разпознаваме, че когато човечето е отгоре и стои на едно място, е червено. А когато е долу и се движи, е зелено. Защото аз съм далтонист и не различавам цветовете, но така познавам кога е зелено и кога е червено. И после му казах на Йоанчик, че по същия начин ние виждаме Бог. Ние не можем директно да видим Бог, обаче го виждаме по неговите чудеса и по нещата, които той прави за нас. Иначе не можем да го видим. Ние нямаме очи директно да видим Бог. Но виждаме нещата, които той прави за нас и виждаме чудесата, които той прави на земята. И така познаваме Бог, така го виждаме. Така познаваме кога е зелено и кога е червено.